Добро утро. Добро утро, колеги. Утро ли е, вечер ли е, въобще не знам, защото аз не излизам от телевизията. Вие сте с авторското предаване, подчертавам, авторското предаване, на което водещ съм аз. И се казва Часа на татко. Това е изключително тъпо заглавие. От началото им казвам да окръстим ракияно време, или поне време за ракия, или парцуца тайм. Парцуца тайм е хубаво, но не възприемат. Тук хората не възприемат. Стига се ломотли. Няма ли да започнем най-сетне това предаване? Така, предаването... Аз свърших с шкембето. Предаването тапанар тече от 1 час най-малко. Отиди си изплакни устата с белина, защото от тая ракия все едно си изял чорапите на монголски скотовът. С 4 букви, да, ком. Драги зрители, днес ще говорим за един много деликатен проблем. Подчертавам, деликатен. А именно, кой ми е повръщал в обувката? Не е това проблема, пияницо долен. Това си е твой проблем. Значи, сега, аз съм автор и може автор, обаче аз започвам винаги това предаване. Ти започваш... Кой ти казваш започваш? Защото съм протеже. Така, ти си протеже, нямаш право да започваш. Уважаеми зрители, страхотно. Нашето предаване е за младите и още по-млади татковци на деца. Да. А темата днес е как да направим хубаво бебенце. Един татко, без деца, 5 пари чини. Това от мен го запомня. И затова ние сме донесли тук една млада майка, подчертавам млада, но все още запазена, на която още не сме направили бебето. Така, сега ще я покажем. Така, стани малко протеже, стани, поне помагай. Поне къде знаеш. Знаеш ли къде е майката? Ето я. Не, това е таткото. Не е верно. Дигай. Право ми е, слагай майката. На 3. На 3. 1, на 2. 3. Нали казах на 2, върни. 1, 2, готово. Да. Той не може и да брои, той е толкова зле. Значи те го назначават отгоре, но аз ще го изгоня тук до 1-2 дена. Така. Значи, първо майката трябва да се предразположи. Тя е полупредразположена сега, но полу. Защо? Ами много просто. Защото правенето на бебета не е сега работа. Как обаче можем да предразположим това нещо? Ти специално можеш да я предразположиш, като станеш и напуснеш това студио. Няма да. Сега, ще ви кажа, уважаеми зрители, но ще го направим след рекламите. Колеги, пуснете рекламите, защото като гледам колегата, сега ще ударя лисицата в ефирито. Господин Плевенлиев, вие от Плевен ли сте? Не, от Гоце Делчев. Аз едно уточнение искам да ви кажа само, че чувалите от баракудата съм ги дал на магистралите, за да може да подпомогна строителството на българските, извинявайте, магистрали. Аз със собствените си ръце, тези 2 ръце, ще започна строежи на момент на 26 юли 2012 година, точно в 14 часа, когато сме готови, веднага почваме строежи. Как се правят бебета? Първо, предразполагаме мамата. Няма да псуваш! Аз протестирам! Значи, толкова е зле, той не слуша какво се говори. Предразполагаме мамата. Да. Не съм казал твоята мама. Така. Значи, слагаме я да седне удобно и така даваме я да пие. За целта при това трябва от къщи много внимателно да сме си донесли чашка, стъклена, внимателно увита във вестник, поне от миналата седмица. Колега! Така. Помогни, колега! Така, спри да се... Колега! Ето, когато не е автор, стойка не се чувства автор, не знае какво направи. Значи, почваме играта и сипваме на майчето още малко. Нали, един път сме дали се още малко. Някъде до 300 грама. Значи, не ме прекъсвай, защото тук ми се сече. Малко. Ако искате, много е важно, ако искате бебето да е с кафяви очи, капвате на майката във водката една капка, така, една капка капвате към 200-300 грама коняк. Значи, 200-300 е повече, колега. Даже не кажа по-малко. Значи, с кафеви очи, водка с 300 грама коняк. Ма не е много, защото да я напиете. Така. Да не я напиете. Така, тя го изпива. Тя сега трябва да се дърпава, че го изпива. Ако искате по-тъмни очички, добавяме бадемово аперативче в това. Хубаво е сместа да се разбърка, да стане хомогенна смес и накрая да гръмне. Гръмне ли, детето е с кафеви очи, а може и черни, а може и цялото да е черно. И когато вече сте направили всичко по план, можете да седнете и да си поркате вече на спокойствие. Колега, дай салата, дай ракия, защото много се изморих. Аз да не съм сервитьор. Така, ще станеш. Ти от тук след това предаване ще станеш. Така, не мисля, че остави ме да завърша предаване. Само да кажа, имат много тежки теми. Колега, темата тази беше тежка. Остави ме да завърша темата. Ще излуши един. Айде да видим как ще стане. Темата беше тежка и аз се измарям и трябва да пинем нещо, защото то не може хем да водиш... Правенето на бебета пречи на редовното пиене. Затова от белите страни си имат какво?
имат си щъркали за тая работа. Свирнеш на добре. щъркела, И той щъркела, идва. хоп. Той има квартални щъркели. Каже, там татковците си седят и си порхат. А Европейския съюз им прави бебетата. Взема телефона, звънна на оня дърте щъркал Барозо. Напри едно бебе, донеси едно бебе. Барозо носи бебе. Проста работа. Барозо не е дърт щъркел. Той може да е дъртне са, обаче има голяма човка. Не е важно колко ти е голяма човката, важно е колко е качествена и където си топиш човката. Ако това нещо, не знам какво е точно, другия път го намеря в студиото, аз лично си тръгна. И виж, имате големи проблеми, казвам ви. Защото знаете, че цялото авторско предаване се крепи на мен. И зрителя се избива да се върне вкъщи, да веднага да пусне авторското предаване. Не може да гледа, като отвори тук един чук до мен. Нали, един е така, виждате автора как е разчупен. Уважаеми зрители, благодаря ви, че бяхте с нас. Останете с програмата на BTV. Тя ще остане, ма то от тук нататък аз пак я водя. Уважаеми зрители, както виждате, поради вмешателство на разни елементи, които аз чукат отгоре са и пияни, не ми стига времето в едно предаване да изчерпам темата. Затова аз лично като автор, вие ми имате доверие, ви обещавам, че следващата седмица ще направя 18-часово предаване, за да изчерпам цялата тема хубаво да я разчепкаме. Предаването пак ще е авторско, ще започва в 4:15, максимум и 20 сутринта и ще продължи до 1 часа след полунощ. За разлика от тук, там със сигурност ще бъда сам. Благодаря ви, до нови срещи, ще се видим сега малко по-късно и в емисията за времето.